Тази седмица имах разговор с една от нашите съседки и тя е една от тия, която винаги се оплаква. Всеки път, като я питаш, все работата е зле и аз така не се стърпях и викам, бе, как сте? Оф, викам, айде бе, от 7 години живея тук, един път едно добро нещо не си казала. Ами, от проблем на проблем, викам, първия проблем разреши ли са? Разреши са. Благодари ли на Бог? Ами, не. Ми то веднага дойде и втория. Ми викам, реши ли са? Реши са. Благодари ли на Бог? Не, не съм. Викам, бе, май трябва да се молиш на Бог. И тя викам, аз се моля, ама май не като вас. Ми викам, то се личи, че не е като нас. Защото връзката с Бога е основана на един вътрешен мир, който никой ум на този свят не може да го разбере. Как може сред страдания, сред трудности ти да имаш утеха, ти да имаш една увереност, ти да имаш една сила? Защото ти знаеш, че този Бог не е само за този свят, ми той е за бъдещия. Апостол Павел казва, ако само в този свят се надяваме на Бог, ние сме от всички хора най-много за оплакване. И нека си признаем, културата около нас, народа около нас, понякога и ние самите, основната ни надежда в Бог е за този свят. За тия 60-70, където има сили вече 90 години, но никой не мисли за вечността. А там е разковничето. Вечност в Божието присъствие или вечност в ада, където е плач и скърцане. Ако тук си мислим, че е ад, там е баш адът. Един автор наскоро четах, каза така, за този, който е приел Исус Христос за свой Господ и Спасител и който е предал живота си на Него, тук на земята е единственият ад, който той ще види. За другите те първа предстои още по-трудното и по-тежкото. И днес отиваме към второто измерение на вярата, вярата на Енох. Това е един човек, който е доста чуден. Някой знае ли с какво е известен Енох в Библията? Добре, прапрадядо е на Ной и с друго нещо не е видял смърт. Нека да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем текста, върху който ще размишляваме. Книгата глава Евреи, 11 глава, от стих 5 до 6. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт, и не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване бе засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че той възнаграждава тези, които го търсят. Може да седнете. Не видя смърт. Знаем ли някой друг човек от Библията, който също не е видял смърт? Не е Мойсей. Ако четете Библията, ще видите, че Бог го погреба. Илия. Точно така. Там се на огнена колесница, ако си спомняте, взе го Господ. И отиваме на второто измерение на вярата, която е много, много хубав текст, който говори, че е човек, който ходи по Бога. Енох е споменат много кратко в Стария Завет. Искам да прочетеме тая част, няма да се изправяме. Енох живя 65 години, от него се роди Матусал. А откакто се роди Матусал, Енох ходи по Бога 300 години и от него се родиха синове и дъщери. И всичките дни на Енох станаха 365 години. И Енох живееше според Божиите заповеди и го нямаше вече, защото Бог го взе. Няколко интересни неща за Енох. Само това е в Стария Завет за него. И в Новия Завет се споменава на още две места. И е наистина чудна фигура. Това, което видяхме между Каин и Авел, първото измерение на вяра е, че в едно семейство, колкото и да е трудно, колкото и да е, как да кажем, аз така ги разделям. Едното е литургично, изпълняваш каквото трябва, но нямаш сърце към Бога. Другото е да имаш сърце към Бога. Каин и Авел. Авел израсна в такъв дом. Каин беше литургиката, традициите, без капка сърце за Бога. И Бог не гледа на външното, Бог гледа на вътрешното. И видя сърцето на Авел, прие жертвата, отхвърли жертвата
на Каинто. Това е в семейството. Тук при Енок виждаме нещо друго. При Енок виждаме в едно цяло родословие, виждаме един човек, чиято вяра е много по-различна, но е дадена за пример за тебе и за мене. Няколко факти за Енох. На колко години той повярва в Бога? Четете текста, няма гледайте мен. На 65. Значи той не се е родил вярващ, не е от християнско семейство, образно казано, въпреки че от рода на Сет, въпреки че от рода на богогодните хора, обаче се оказва, че той започва да ходи по Бога на 65 години. И се ражда един негов син, Матусал. Някой знае ли нещо за Матусал? Точно човека, който е живял най-дълго. Знаете ли цифрата? 969 години. Някой знае ли какво означава името Матусал? Няма да мъча. Означава, когато той умре, идва съд. И ако щете, вярвайте, Матусал умира в годината на потопа. 900 години по-късно. Представете си какво става в живота на Енох. На Енох му се ражда дете, той на 65 години, сигурно се е свиркал, бил е пълен със сила и тия работи, хората по принцип са живяли по-дълго все още. Но изведнъж раждането на този син така променя живота му, че той изведнъж, фразата е много интересна, каза, че ходи по Бога. Ми преди къде е ходил? Няма да питаме. Важното е, че е ходил по Бога. И синът си го наименува с много странно име. Колко от вас биха си наименували детето по този начин? Когато той умре, идва край. Може би трябва да имаш вдъхновение от Бог да наименуваш детето си по този начин, нали така? И тук идва втората част, която за мен е прекрасната. Ако името на детето ти е, когато той умре, идва съд. И това дете живее 22 години, какво става? Съда идва скоро, нали така? Но Бог поради голямата си милост дава името на Матусал, когато той умре, идва съд, който е най-дълго живялият човек в света. Което ни напомня за Божията милост. Че Бог не иска никой да погине и търпи, и търпи, и търпи нашите глупости, и търпи нашите неща, защото не иска никой да загине, а всички да стигнат до покаяние. Та, деца вика по-християнски, виждаме още благата вест в историята с Енох и с неговия син. На 65 години нещо става в живота му и той от това, където е ходил навсякъде другаде, започва да ходи по Бога. Синът го наименува, когато той умре, настава съд и се оказа, че този син е най-дълго живеещия, т.е. Божията благодат е изляна в този род, в това семейство. Та, вярата, за която ще говорим днес, първата беше на Авел, ако си спомните, беше вяра от сърце. Второто измерение на вяра, аз бих го заглавил да ходиш по Бога. И това е нещо много важно, защото това включва нашето ежедневие. Не е само неделя, някои от нас идват и сряда, и петък на женско събиране. Не е само неделята, срядата и петъка, това е нашето ежедневие. Във всяка една част от нашия живот, ние първо разчитаме на Господа. Ние първо се покланяме на Господа. Има хора, които се покланят на други неща, не на Господа, и те им владеят живота. На някои хора е работата. Чували сте за работохолик? Ми той жадува да стане по-рано, да работи повече и да седи по-късно да работи повече. И разбива семейство. Има хора, които парите са номер едно. Те не спят само как да изкарат пари. Когато изкарат много пари, пък не спят, защото не знаят как да ги опазят. Ако дойде инфлация, банка фалира или такива работи, всичко отива на кино и пак идва едно разбиване на живота. Но когато ти си отдаден на Бога, когато не ходиш по работа, работохолик, когато не ходиш по пари и си сребролюбец, ами когато ходиш по Бога, има нещо различно. Има едно благословение в твоя дом. Библията казва, че тогава мъжът става истински мъж и той може да възлюби жена си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея.
За първи път мъжа може да обича жена си по стандарта на Бог. Не каквото казва културата. Каквото казва Бог. И съпругата почита мъжа си като пред Господа казва. И тя не го почита каквото казва културата, а пред Господа. И обърнете внимание, когато един мъж обича жена си, както Христос възлюби църквата и отдава себе си за нея, тая жена ще има ли проблем да го почита и да го уважава? Не. Тя ще умира от кеф да бъде с този мъж. Ще умира от кеф той да й бъде глава и заедно да могат да вървят в този живот. Обаче, условието е да ходиш по Бога. И това е урока, който днеска Бог ще ни научи чрез неговия човек Енох. Вярата е не само предразположение на сърцето, Бог да е първи, нали, в сърцето ти, обаче е нещо много повече, да ходиш по Бога. Нека се върнем обратно в нашия текст. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване, без засвидетелствано за него, вижте втора характеристика на неговия живот, че е угоден на Бога. Което означава, че да ходиш по Бога е угодно на Бога. То е логично, някой ще каже. Да, ама колко от нас го правим? Колко от нас идва момент, когато си казваме, о, сега ще ходя на църква. О, сега трябва да се моля. Сега трябва да отварям книгата на книгите. Сега трябва да се събирам с християни, те и ни шматки. Какво ще правя с тях? Ами, ти не ходиш по Бога. Следователно, не си угоден на Бога. И ние знаем от предната история. Авел направи жертва от сърце и жертвата беше угодна на Бога. Каин направи това, което трябваше да се направи, обаче жертвата не беше угодна на Бога и Бог, текста ни казва, не погледна благосклонно към нея. Та има вероятност ти и аз, ако не ходим по Бога, да правим всичките възможни религиозни неща във всяка една от трите видове църкви, които има католическа, православна и протестантска, да правим всички ритуали, всички традиции и накрая, когато се изправим пред Бог, Бог да не погледне благосклонно към нас. Има един стих в Евангелието на Матей, хора се изправят при Исус и почват, ние изцерявахме, ние това правихме, в Твое име гонихме демони, нали? Всичките неща, които очакваш човек, който е с Бога да прави. И помните ли отговора на Исус? Казвам ви, не ви познавам. И накрая казвам, махнете си от мен и вие, които вършите беззаконие. Се оказа, че тия хора са имали двойствен живот. Едни са били, когато са били в църква и извън църква, коренно различен човек. Желания, страсти и неща. И идва момента, в който изправяш се пред Бог, дето се вика денят на страшния съд, така казва Словото, където вече няма, всичко е открито. Текста казва гол. Так, няма с каква лъжа да се обличем. Няма по какъв начин да се изнижим. Няма нищо, което да направим. Заставаме пред Бог, такива каквито сме. И той казва, махни се от мене ти, който си вършил беззаконие. Беззаконието какво е? Дволичие. Пред Бог един, сред Божиите хора един, света светски. И някои хора казват, ама много тежки думи говориш. Искам да ви попитам, кое е по-приятно за вас? Да чуете тия думи в съдния ден, когато няма шанс вече, и да ги чуете днеска. И да ви Святия Дух ожили сърцето. И докато е още ден, днес, покайте се. Приемете го за Господ и Спасител, да промени живота ви. Знаем, че някой път толкова сладко не става този начин на живот. Ни обожаваме да го живеем. В църква да сме, на друга ден да сме други. Има го този ефект на да си пречистя душата, като италианския мафиот във филмите. Отива и избива там 100 човека, отива в църквата и казва, отче, прости ми, защото съгреших. И попа му, отчето му казва, дай там 20 000 евро и вината ти е измита. И на много от нас това ни е живота. Идваме в църква, даем едно дарение, свещ, пускаме в дискуса или на някой помагаме и си мислим, че всичко е наред. Обаче, когато отвориш Библията, разбираш, че не е така. А всяка една от трите църкви, всяка християнска църква приема Библията за основата, за Бого вдъхновеното Слово. И кое избираш ти да четеш? Да гледаш телевизия, която
Не знам от кой е вдъхновена, ама със сигурност няма да ти говори Божиите истини. Да четеш някой роман, любовен или там каквото четете, вестник да четете, или да четете нещо, което знаете, че е директно от Твореца, който те е направил, който те е възлюбил, който е дал сина си за тебе. Не е просто там, който намери да чете. И Бог днеска на тебе и на мене ни казва според Енох, че когато ходиш по Бога, ти ставаш угоден на Бога. Та вярата не е само от сърце, вярата е ежедневие, живот с Бога. Книгата Битие е много интересна, защото започва първа глава и пета глава са, как да кажа, като кориците на първата част на Битие. Шеста глава вече е потопа и Бог прави един нов свят, ако си спомняте историята. Та първа глава почва и Бог каза и стана, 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 и винаги завърши и беше, и Бог видя, че беше хубаво, и Бог видя, че беше хубаво, и Бог видя, че беше хубаво. Това е едната корица. Втората корица е глава 5, където е книгата на Енох, където се споменава живота на поколението на човеците, паднали в грях вече. И знаете ли там какво се повтаря? И живя, и умря, и живя, и умря, и умря, и умря, и умря, и умря, до момента, в който не стигаш до Енох. Живя 65 години, роди му със син, наименува го Матусал и нещо се промени и започна да ходи по Бога. И така ходи, че смърт не видя, защото Бог го взе. Толкова уникален Енох, че има много книги написани, казват се псевдоепиграфи. Псевдо, знаете, да пишеш от името на някой друг. Та много хора почват да пишат книги от неговото име. И имаме книгата на Енох и такива работи. Обаче първото е, тия книги са писани 200 години преди Христос. А тук Енох говорим преди потопа. Няма как той да е писал. Второто е, Енох описва, книгата на Енох описва събития, които са се случили много след неговата смърт. Очевидно няма как той да е писал тая книга. С това няма да се занимаваме. Но какво означава да ходиш по Бога? Как го разбирате? Нека да прикараме, не искам отговори. Просто да напрегнем малко ума си. Какво означава да ходя по Бога? Примерно, представете си да ви сложат в една страна чужда, Швейцария, защото най-много ред има, и ти казват, айде, тръгвай и дано не нарушиш закона. И ти седиш кът гръмнат и първият въпрос, който се задаваш, кой е? Какъв е закона? Нали така? Какви са правилата? Да не взема да се изплюя където не трябва, да не взема да направя нещо, което не трябва, и от радост, че съм на това място в ред и на благодат и на радост, всъщност да ме затворят. Ходи в Швейцария, няма проблема като отидеш, трябва да живееш по определен начин и като отидеш там разбираш защо живота е по-добър. Та въпросът днес е, как вие разбирате фразата да ходи по Бога? Защото когато ходиш по Бога, ти си угоден на Бога. 10 секунди да се размислим в себе си. Какво означава това нещо? Да ходиш по Бога. Моля? С думи, дела и помисли. Страхотно, да. Аз бих искал да ви дам и една по-обикновен пример. Ние постоянно ходим с хора около нас. Имаме съпруг и съпруга. Баща и син. Дете и родител. Нали? За тези връзки. Баба и дядо. Това са близки връзки. И когато ние сме с тях, ние можем да кажем, че ние ходим с тях. В какво се изразява това нещо? Ми ни споделяме мечтите си. Искам да направя това. Кво е хубаво, дай да го направя. Бабо, може ли това нещо да стане? Разбирате за какво говоря? За тая близката част. Споделяме сърцата си. Особено съпруг и съпруга, които са влюбени, те споделят любовта си. За такъв вид ходене, говоря, мили братя и сестри, сърце с сърце, ум с ум, живот с живот. Твоето сърце близо до Божието сърце ли е? Твоят ум се предава на високи работи или търсиш Бога, който е създал всичко?
Онзи ден разговарях с един човек, той почва: Слънцето е Бог, Слънцето е Бог, Слънцето е Бог. Викам: не знам дали Слънцето е Бог, ама моя Бог създаде твоя Бог на четвъртия ден. Така че мисли си каквото искаш. Бог е Бог, който иска да има лична връзка с тебе. Бърнете внимание, Енох ходи по Бога, беше угоден на Бога и изпълняваше Божиите заръки, или по-правилният превод е всъщност ходеше по волята на Бога. Коя е волята на Бога? Къде може да научим коя е волята на Бога? Някой знае ли коя е волята на Бога? Това е Божия воля, казва Исус, да познаете Бог и Неговия син Исус Христос. Затова Ной, Енох, извинявайте, е споменат в Новия Завет. Та къде е Божията воля? Ей тук, в Библията. Вече благодарим на Бога с напредването на електрониката и на телефон може да имаш. Онзи ден, спомняте си Ашли, която дойде мисионерката, тя питам: добре, в Иран как хората читат Библията? Щото е забранено. Там, ако те хванат с Библията, то убиват. Но тя казва ми, свалят програма, примерно тя, която ние четем Библията, свалят я на фарси, прочитат една глава и я изтриват. Защото ако дойде и там идват, е така, когато си поискат, така наречената морална полиция, идват, преглеждат дума ти и почват да преглеждат през телефона ти, къде си ходил, какво си правил, какви програми си свалял и такива неща. И тя казва, това правят. Прочитат една глава, изтриват програмата. Следобед прочитат втора глава, изтриват програмата. И така всеки ден, всеки ден. Аз си викам: майко мила, ние имаме сигурно по 5 библии вкъщи, на телефоните може да си избираме която си искаме версия. А това са хора, които жадуват една глава, една страница от библията да имат в свое притежание. И нищо чудно, че там християнството расте с милиони, пък тук ви виждате Европа, България, християнството се свива. Ако сме християнска страна и сме толкова лъжи ли, толкова измами ли ще има, някъде нещо е прекъснато. И аз искам да ви кажа, че е точно това. Никой не ходи по Бога. Никой не е угоден на Бога. Идваме на църква, отиваме в друга църква, там може свеж да палим, тук слушаме, може да помогнем на някой, да пуснем пари в дискуса, нали? Да отдадем дължимото, деца вика, както казва българина. Обаче няма благословение в живота ни. Няма мир в живота ни. Няма надежда в живота ни. Няма радост в живота ни. Нещо се разбива, нещо се пропуква някъде. И аз мисля, мили брати и сестри, че решението е Енох. Да ходиш по Бога, за да си угоден на Бога. Енох нямаше Библия тогава, но търсеше Бога, ходеше по Бога, изпълняваше Божиите заповеди. Ние имаме Библията. На нас Бог ни се е открил от край до край. Знаем как е създаден света. Знаем защо света е на това дередже. Замислили сте си някога, ние имаме, християните, отговора на най-важните въпроси на света. Защо е толкова зле навсякъде около нас? Защо в толкова хилядолетия света не се е оправил? Къде е решението? Къде е спасението? Каква е моята роля на света? Никой друг не може да ти даде това нещо. Бог може да ти го даде в своето си слово. И Енох знаеше. Енох ходи по Бога, беше угоден на Бога, и Матусал, и разбира се, както сестра Септемврина каза, от рода на Енох произлезе Ной. Другия път ще говорим за Ной. Знаете ли как е името на Ной? Почивка. И след Ной, след потопа, започва Ной и неговия род. И ще разбереме, че утре и ние сме част от един от неговите трима сина, Сим, Хам и Афет. И ние сме част от тая група хора. Въпросът, който трябва да си зададем е: Енох най-вероятно е говорил на хората, да наименуваш сина си, той умира и идва съд. Сигурно е споменал на хората,
какво става, какво откровение Бог му е дал. Въпросът е, мислите ли, че той е бил добър проповедник? Аз ще ви кажа не по човешки стандарти, защото накрая само едно семейство влязаха в ковчега от цял свят. Но той говори истината. В трудно време. Днеска посланието на християнството какво е? Покай се, приеми Господа, защото идва ден на съд. И хората си казали, глупости, къв съд, виж как, къв прогрес, как вървим напред, как нещата се оправят. Утре ще имаме сигурно и чипове в главата и само с мисли ще може да създаваме и такива работи. Живота става от хубав, по-хубав, от приятен, по-приятен, от лесен, по-лесен. Ще дебелееш без да се притесняваш дали си ял или не си ял или там може да отслабваш и такива работи. Но ти идваш и казваш, не, човек, има нещо много важно, което е за цяла вечност, не е само за тука живота, който ти имаш. И мат, и марай, и там се ходи след съд, който Бог го дава. И докато си тук жив, на теб ти е даден първи, втори, трети, четвърти, пети, шести шанс да избереш къде да прекараш вечността. И избора не е много труден, защото за да си като Енох, не трябва да си завършил семинария. За да си като Енох, не трябва да знаеш старогръцки, еврейски, не трябва да знаеш Библията на Исус от кора до кора. Да, ще ти помогне, много добре ще ти бъде. Но това не е условието. Условието ти е да ходиш с Бога. Във всяка една част от твоя живот, първо да преценяваш какво е Божието желание, какви са Божиите неща в твоя живот. Това означава да прекарваш време в молитва, да прекарваш време в четене на Словото, да прекарваш време в общуване с брати и сестри. Не знам дали сте обръщали внимание, но в момент, в който поради някаква причина, говоря за извинителна, не сте идвали на църква, примерно месец-два, може би сте бил болен в чужбина или такива работи, изведнъж сърцето става кухо, има една празнина, която се опитвате да я запълвате, осъзнавате, че има, опитвате се да я запълвате, обаче не може с нищо. Защото Бог е определил църквата, не е човешка институция. Исус каза на Петър, ти си Петър и върху тая изповед, че Исус Христос е Божия син, ще съградя моята църква. Не Петър съграждава църквата, Исус съграждава църквата. В света има три институции. Брака, държавата и църквата. Брака е единствената институция, която е преди грехопадението. Това е прекрасно нещо. Да си женен и да имаш жена, които да са богоподобни, които да ходят с Бога и да са угодни на Бога. Държавата е излязла поради това, че има престъпления и има грях. Църквата, защо има църквата? Защото има грях. Горе на небето църкви няма, защото няма грях. Държави няма, защото няма грях. Бракове няма да има такива, каквито ги познаваме, защото ще бъдем с нашия младоженец Исус Христос. На сватба и там ще е радост, там ще е блаженство. Грях няма да има вече. Това, което те връзва, което те спъва, което разбива тебе, дома ти, близките ти, държавата ти и тия неща няма да го има. Там ще е блаженство. Обаче до тогава трябва да ходиш с Бога, за да си угоден на Бога, за да можеш да стигнеш до това място. И отново, да следваш Бог не е сложно. Не се изискват високи знания. Давид, ако четете псалмите, когато тръгва да размишлява за Божието величие, накрая казва, това знание е превъзходно за мене. Просто искам да следвам Бога. Когато ти каза, търсете лицето ми, моето сърце ти каза, лицето ти ще търся, Господи. Не е основано на знания, мили братя и сестри, основано е на желание за една жива връзка с Бога. Как става това? Текста ни казва, едно ходи по Божията воля и ние имаме тая привилегия. На нас ни е написана Божията воля, да не би да забравим. И Бог се е погрижил тая книга, която е била писана в продължение на 1600 години. Представете ли си? България на 1300. 1600 години е писана тая книга на три различни континента, на три различни езика. Еврит, арамейски и старогръцки. 42 автори различни. Имаме цар на Боходоносор, царя на Вавилон, Данаил глава 4, имаме апостол Петър, един с извинение. Библията казва Неук, рибар. Та Бог може всеки да използва и темата една и съща. Човек се проваля,
но Господ помага и окуражава човека да ходи по Бога, защото това е угодно на Бога. Какво означава да ходиш по Бога? Говорим за Словото, но искам да ви окуража с няколко стихове от Божието Слово. Вижте какво казва Бог на Исус Навин, който ще предвожда близо 3 милиона човека в обещаната земя. Не му казва, направи си копия, направи си щитове, направи си там, почни да копаеш ровове, направи си колесници и такива работи. Чуйте какво му казва. Тая книга на закона да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, както е написано в нея, защото тогава ще сполучиш пътя си и ще имаш добър успех. Никакви стратегии. Като ти дойдат отляво, ти клякаш надясно. Няма такова нещо. Когато Исус Навин влиза вече в обетованата земя, Бог на момента му казва какво да прави. Защо? Защото той вече е свикнал да ходи по Бога. И когато Бог говори, той чува. Ма един стих в псалмите, който винаги ме е плашил. Човек, който е черноглед и постоянно се оплаква, дори Бог да му даде благословение, той не го вижда. Защото духът ти е предразположен към негативното. Идва проблем, решава се и ти не благодариш, че е решен. Ти веднага поглеждаш към следващото, което идва. А трябва да знаете, мили брати, според Библията, благодарността е майката на всички добродетели. Защото когато си благодарен, осъзнаваш, че има някой над тебе. Затова, когато сядаме на маса, ние не сядаме като диви животни да почваме да ядеме, ами какво правим? Благодарим на Бога. Защото ако Той утре каже няма дъжд, и на две да се разцепим, и каквото и да имаме, няма. Затова благодарим на Бога всеки път. Вечер като лягаме, какво правим? Благодарим на Бога. Сутрин като ставаме, какво правим? Благодарим на Бога и го молим за Неговото благословение за денят ни. По-голяма радост от това нямаме ли, брати и сестри, да живее живот на благодарност. Трябваше да изкарам курс по психология в семинарията и в курса точно това каза. По принцип хората, които са депресирани, отчаяни и черногледи, ще обърнете внимание, че основната причина е, че те не благодарят. В случая при нас е на Бога. Но това са хора, които само гледат от проблем на проблеми, са като един радар, който само засича къде са проблемите и всъщност няма никаква радост в тях. Благославяй, душе моя Господа. Спомняте ли си Псалом 103? И не забравя ни едно от Неговите благодеяния. И там изрежда всичко, което прави за тебе и за мене. Та, първото нещо, което искам да ви окуража, да се научим да ходим по Бога е тая книга на закона да не се отдалечава от устата ти. По това време са чели на глас, за да могат да запомнят. Ние сега четем на ум и трудно запомняме. Аз понякога чета на глас, когато имам някой текст, който трябва да го запомня. Ще видите, ума не може да мисли за две неща наведнъж. Бог така го е направил. Когато четеш на глас, за нищо друго не можеш да мислиш. Колко чуден е Бог, каква благодат ни дава. Затова, когато четеме Словото, ние се успокояваме. Защо? Защото умът ни мисли за Божиите неща, подгизнал е в Божието Слово и всичко друго става малко. Защо? Защото го предаваш в Неговите ръце. Това е много важно. Никога да не го забравяме. Тая книга на закона, да не се отдалечава. Бог няма да ти даде някаква тактика за живота. Няма да ти даде тактика как да манипулираш жена си, че да е на твоята, или как да манипулираш мъжа си, да е на твоята, или как да отвърнеш, ако ти ударят един по какъв начин. Не. Бог ще ти каже, освоявай, устоявай на мене, разчитай на мене и аз ще се погрижа за тебе. Какво беше условието за Исус Навин? Чети и размишлявай и постъпвай. Нищо повече. Бог се грижи за тебе. В Второзаконие 32:47 Бог казва на народа, след като им дава словото си, за вас това не са празни думи, понеже това е животът ви. Та, факта, че ти имаш Библия,
мили братко и сестро, означава, че ти имаш книгата на живота. Докато не започнеш да я четеш, няма да има живот в тебе. Обещавам ви го това. Но мога да ви обещая също от личен опит и от опит на много други хора, че когато започнеш да я четеш, нещо става. Божия живот идва в тебе. И когато ти ходиш по Бога, понеже тая книга друго няма да те накара да правиш, тя няма да те накара да лъжиш, тя няма да те накара да мамиш, тя няма да те накара да държиш непростителност или гняв или такива работи, напротив, тя ще те окуражи, както Бог ти е простил, така и ти да простиш. И когато това нещо стане, в тебе идва животът. И тогава ти ставаш угоден на Бога. И идва радост, и идва надежда в живота ти, мили приятелю. Чуйте какво казва. Продължаваме. Много стихове може да цитираме, но това са за мен някои от по-лесните за намиране. Бог казва, нали, казва, тия думи не са празни, това е животът ви, и продължава. И така, пазете ги вършете, защото в това се стои мъдростта ви. Ние не искаме умни хора да ни управляват, ние искаме мъдри. Защото умен човек измислят бомбите. Мъдър човек измисля как да спаси живот. Защото това се състои мъдростта ви, благоразумието ви пред народите, които като чуят за тези наредби, ще кажат, ето хората от този велик народ са мъдри и разумни хора. Защото кой друг народ е толкова велик? Обърнете внимание, защо той народ е велик? Че боговете му са толкова близо, както Йова, вашия Бог, е близо, когато го призовем. Бог е до тебе. Словото казва, че Исус и Отец правят обиталище в нас, когато ние пребъдваме в Бога. Той не е високо. Царя може да е далеко, президента може да е далеко. Бог не е високо. Бог е до всеки един от нас. И ако отвориш сърцето си, ако започнеш да ходиш по Бога, той ще дойде да живее в тебе. Или кой народ е толкова велик, че да има толкова справедливи наредби и закони, какъвто е целият този закон, който ви излагам днес пред вас. И последен цитат. Ако ме обича някой, казва Исус, ще пази учението ми. Значи причината ти и аз да не четем Библията и да не изпълняваме какво пише там. Исус казва, ти нямаш обич към мене. Стряскащо, нали? Ама аз много го обичам, той за мен всичко направи. Исус ти казва, ако ме обичаш, ще пазиш. Един съпруг, когато обича жена си, какво прави? Обичам те, чао, ще се видим утре, отивам с приятелите на ракия. Това обич ли е? Жената какво? Сърцето й ще кърви, нали така? И обратното може да е. Отивам да пия, да пуша там с приятелките си, ще се видим, когато се видим. Мъжа горкия седи вкъщи, каза, че ме обича, ама... Исус казва, ако ме обичаш, ще пази с учението му и нещата стават още по-хубави. И Отец ми ще го възлюби. И ние ще дойдем при него и ще направим, буквално думата е палатка. Ще дойдат, ще се установят в твоя живот. Какво по-прекрасно нещо? Божия живот да е в тебе. Божието присъствие да е в тебе. Неговата милост и Неговата благодат да бъдат в тебе. Бог не иска парите ти. Бог иска сърцето ти. Да го обичаш. Да спазваш заповедите му. И тогава ще усетиш, че не само ти обичаш, ами Бог те е възлюбил. И не само това. Бог иска да има лична връзка с тебе. Мили приятели, това... Не знам, това трябва да е най-добрата новина за всеки един от нас днеска. Бог лично мене, Жоро, Павел, който иде, те е възлюбил. Не е възлюбил да погледне сградата и да каже, а всички, които са в сградата, аз ги обичам. Не, лично тебе. И когато отидеш в Божието присъствие на съдния ден, лично ще чуеш думата, или не те познавам, или браво, добър и верен слуга, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя, влез в радостта на Господаря си. Лично, лично. Затова Бог е личност. Бог не е сила. Той е силен, но той е личност.
Едно естество, едно същество в три лица. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. По всякакъв възможен начин Той иска да има лична връзка с тебе и с мене. През 16 век един монах, който става готвач в един манастир, казва се брат Лоран, само това знаем за него, решава в живота си, че всяка една част от своя живот може без проблем да се посвети на Бог, без да има нужда да си в пост, в молитви, в такива работи. И написва една книга, която е около 30 листа, я има останала, и аз като я чета ми отнема около 3 месеца. Днеска на излизане всеки един от вас ще получи първите две глави от тая книга. Се надявам да ви хареса. Искам да прочита какво е описанието, което казват за него. Като смирен готвач в манастира, брат Лоранс научил един важен урок по време на ежедневните си задължения. Времето, прекаране в общуване с Господ, трябва да бъде едно и също. Независимо дали се суетиш из кухнята, с няколко души, които ти задават въпроси по едно и също време, или когато си на колене в молитва. Той се научил да култивира дълбоко Божието присъствие, да го прави така цялостно със сърцето си, че да може да възкликне: сега правя това, което ще правя през цялата вечност. Аз благославям Бога, хваля го, покланям му се и го обичам с цялото си сърце. Хората, казва той, измислят начини и методи за ходене по Бога. Те измислят правила, изграждат навици, които да ги подсещат за тази любов, и ще кажеш, че е толкова тежко и трудоемко да осъзнаеш една реалност, че Бог те обича. А е толкова просто, казва той, само трябва да вършим ежедневните си задължения като човеци изцяло от любов към Бога. И коментара на книгата казва: този брат толкова свикнал с Божието присъствие, че се облягал на него във всички случаи, от каквото и естество да бъдат те. Душата му била пълна с непрестанна вътрешна радост, която понякога така го вземала, че той се чувствал принуден да прави неща, които изглеждат детински, за да попречи на това чувство да не стане твърде интензивно. Такава радост го е изпълвало Божието присъствие. Но защо? Защото той искал да ходи по Бога. За него по-важно нещо е няма. Знаете ли, в момента живеем в свят, ходим в църкви, където или не се налагат, или ние си налагаме някакви правила, за да сме по-близки до Бога, и вместо да имаме мир, ние имаме вина. Вместо да имаме радост, ние имаме страх. Вместо да имаме надежда, ние нямаме надежда. И живота ни го показва. Няма той мир в нас. Правим неща за Бог, по нашия си ум, по нашите си разбирания, накрая се скапваме. Казваме си: ей, сега още 100% ако дам за Бог, да стана 200, да стана 300%, ако дам още 300% за Бог, тогава ще се оправят нещата, ама не става, ти се изтощаваш. Някой казва: ако съм още малко по-заед с духовни работи, ма не, и това не е. Бог, мили приятелю, иска сърцето ти. Иска да ходиш, словото казва, в светлината на неговите думи. Бог иска да има връзка с тебе, и Бог ти казва как да бъде тая връзка. Няма нужда ти да откриваш топлата вода за себе си и да приначаваш нещата по своя си начин. Та най-лесното, което може да направим, нека си вземем Библия. Ако нямате, обадете ми се, със служба ще ви дам, ще ви подаря. Прочетете, кажете: Господи, как искаш аз да живея? Господи, искам живота ми да е изпълнен с ходене по Бога, за да бъда угоден на Бога, за да може в живота ми да дойде Твоя мир, Твоето спасение, Твоята радост и Твоето благословение. На някои от нас в момента, като чуват тия думи, им се чувства все едно фантасмагория. Мили братя и сестри, може да питате хора, които ходят по Бога, те ще го потвърдят това нещо. От историята, и тук в църквата има такива хора. Че четенето на Словото, ходенето по Бога, пребъдването като Него, друго няма. Та това е християнството. Да ходиш по Бога. Да следваш волята Му,
да бъдеш постоянно в присъствието му. Едно време, когато се разхождах с баба, от центъра трябваше да отидем някъде, и тя върви и пей на Бог християнски песни или се моли. Аз искам, бабо, какво правиш? Тя вика ми, говоря с Бога. И живота и тия от вас, които я помнят, не беше лек по-човешки, но аз мога да ви кажа, бидейки в нейното присъствие, беше много радостен. В момент, когато нейната дъщеря беше починала от тормоз от власт имащите, понеже беше християнка, имаше период, в който тя ходеше на гроба, нали, да оплаква, защото младо момиче беше починала. И в един от моментите тя викаше към Господа и каза, чух този глас, който казва, защо я търсиш тук, тя е при мене в славата ми. И тя каза, от този момент нататък аз на гроб не ходя. Защо? Дъщеря ми е при Господа. Няма какво да оплаквам. Аз жадувам за момента, когато отново ще я видя. Но как става това, когато ходиш по Бога? Иначе се забиваш някакви традиции, ритуали, не ги осъзнаваш, не го изпълняваш от сърце и остава тежко и по-тежко в живота си. Смисъла на твоя и моя живот е да приличаме на Исус. Много странно. Чуйте какво казва Библията. Които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с Неговия син. Та Бог иска лично ти, всеки един от нас, да има христоподобен характер. Толкова ни обича. Иска да приличаме на Неговия син. Характера ни да бъде като Него. И това, мили братко, е да ходиш по Бога. Интересното в текста, който прочетахме, че вижте, след като описва кой е Енох, как ходи по Бога, какви благословения има, той се окуражава на и ние да правим това нещо, чуй какви благословения каза. Без вяра не е възможно да се угоди на Бога и обяснява какво иска да каже. Защото който идва при Бога, трябва да вярва в две неща. Първото е, че има Бог. Сега, това е много важно да го уточним. Ако излезете на улицата и питате хората, има ли Бог, и те ще кажат има. И ако тръгнеш да говориш, накрая се окаже, че за единия Бога е луната, за другия Бога е слънцето, за третия Бога е котката, която го събужда всяка сутрин, за всякакви работи. Но тук автора на Евреи казва, има Бог, който се е открил в Исус Христос. Нали, четем цялата книга Евреи. Целта на книгата Евреи е да покаже, че има само един истинен, само един, който се е разлял за тебе, само един, който е дал живота си за тебе. Та, когато казва, че има Бог, той има предвид, който е открит в Христос Исус. Помните ли, Филип казва, отче, покажи ни Бог и достатъчно ни е. Покажи ни Отец. Исус е, покажи ни Отец и достатъчно ни. Отговор на Исус какъв е? Толкова време съм сред вас. Не ме ли позна? Това е много важно. До момента, в който не знаеш как изглежда Бог, камерата може да е Бог, абажура може да е Бог, пейката може да е Бог, ти може да си Бог, всичко може да е Бог, орела може да е Бог, слънцето може да... Но в момента, в който идва една личност и казва, мене си видял, Бог си видял, имаш само два избора. Или той е луд, или е прав. И от делата, исторически записани относно Исус Христос, аз не знам кой от нас би казал, че е луд. Прав е. Та в момента, в който някой дойде и каже, ето така изглежда Бог, всичко друго изчезва. Затова християнството в днешно време е най-преследваната вяра в света. В 52 страни Библията е забранена или ограничена. Ако са бабини деветини, защо ще забраняваш? Що никой не е забранил приказките на братя Грим? Щото са приказки, всеки го знае това. Но защо забраняват Библията? Защо в нашата държава не се окуражава, нали сме християнска, да се чете Словото? Ако са бабени деветини, че какъв е проблема? Ние тъй четем в училище гръцките митове и легенди. Нека да има малко по-стойностно четене на Библията. Защо? Защото е силна книга. Животът ви е там, казва Господ. Това не са празни думи. Това слово е живо слово.
И затова ви окуражаваме всеки път в тая църква да отворите тая Библия, да я четете, за да може Божия живот да дойде във вас. Защото трябва да знаеш, че има Бог. И второто е, че Той възнаграждава тези, които го търсят. И тук идва въпросът, който трябва да се зададем, е коя е наградата, за която става въпрос тук. Да имаш пари, да имаш коли, няма да кажа жени, да имаш жена или мъж, да имаш... Коя е тая награда, за която става въпрос? За какво купне е сърцето ти? Ако купнеш да имаш пари, има хора с много пари и пак не са щастливи. Ако купнеш да имаш перфектния съпруг или съпруга в грешен свят, да ти кажа, това не може да ти бъде единствената утеха в живота. Някой път ще се скарате и когато слушате музика, най-вероятно няма да е твоята, която ти харесваш. Защото вече сте едно, ама не си ти едното, ами другия. Коя е тая награда? И това е нещо, върху което искам да обърнем малко внимание в оставащите 5-10 минути. Когато ти и аз седнем с нашата съпруга, с нашия най-добър приятел, с внучето си, с който иде и говорим, и изкарваме едно прекрасно време, какво прави това време прекрасно? Другия човек. Самия факт на неговото присъствие. Някой път няма много да си спомняш какво си говорил. Обаче самия факт, че си бил в неговото присъствие, прави цялото това преживяване заедно радостно и прекрасно. Чуйте словото какво казва няколко стиха. Бог се открива на Авраам и чуйте какви думи изговаря на него. Не бой се, Аврааме, аз съм твой щит, твоя много голяма награда. Странни думи. Кой е наградата на Авраам? Бог. Чуйте нататък, даваме едно обещание. Ще те направя плодовит и ще произведа народи от тебе и царе ще произлязат от тебе. Ей, това е благословение, нали така? Продължаваме. Ще утвърдя завета си между мен и теб и потомците ти след тебе при всичките им поколения за вечен завет, че ще бъда Бог на теб и на потомството ти след тебе. На теб и на потомството ти след тебе ще дам за вечно притежание земята, в която си пришелец, цялата хананска земя и аз ще им бъда Бог. Та Бог казва, от тебе ще е народ, който ще има и царе в него. Тоест няма да си някакъв бедуин цял живота ми, царе ще има. Ще имате и земя. Няма да щъкаш като неканен човек навсякъде, като не е мил недрак. Ще имаш земя, ще има благословение, ще има закони. Няма да е анархия. Ще има завет. Ще има закон. Ще има смисъл. И накрая дава едно обещание, което според мен е най-важното, защото и ние имаме народ, който е произлязал от нас, нали така? Деца от нашите роднини, ако ние нямаме. И от нашия народ някой път може да се случи да има някой да е. Ай, може да не е цар, ама може да е кмет, може да е шеф на фирма, нали, човек с влияние. И в нашия народ може да има някакви правила такива семейни. Татко едно време казваше, мама едно време казваше, баба едно време казваше. Та не е много по-различно от обещанието, което дава на Авраам. Мисля, че основната разлика в благословението, което Бог дава на Авраам е, че Бог ще бъде техен Бог. Което означава, че това, че ти имаш 10 деца, да, той е дар от Бога, но благословението е, ако Бог е баща, ако Бог е Бог на тия твои деца. Разбирате ли? Не бой се, Авраме, аз съм твой щит и аз съм твоята твърде голяма награда. Авраме, ще те благословя, ще се разлея, но основата на това благословение ще лежи върху това, че аз ще бъда техен Бог. Продължаваме нататък. Има много стихове. Псалм 73. Давид, няколко стотин години след Авраам, казва, кого имам на небето освен тебе? И на земята не желая друг освен тебе.
Страхотни стихове. Кой имам на небето, освен тебе и на земята? Друг не искам, ти си достатъчен. Това е цар, той всичко има. Господ каза още на Арон, това е свещеническия род, аз съм твой дял и твоето наследство. Буквално му каза, няма да имаш дял в земята. Аз ще съм ти дялът. Аз ще съм ти наследството. Аз ще съм смисъла на твоя живот. Йов 22. Вижте какъв невероятен стих. Тук говорим за злато и сребро, за долари и евро. Всемогъщият ще ти бъде злато и изобилие от сребро за тебе. Цялото злато да събереш, няма да си щастлив. Цялото сребро да събереш, няма да си щастлив. Целият диамант, платина и какъвто е най-скъпоценният метал да имаш, няма да си щастлив. Бог идва при тебе. Между другото, знаете ли как сме изкупени, казва апостол Петър? Не с злато или сребро, а с скъпоценната кръв на Божия Син. Толкова си скъпоценен, мили приятелю, че за твоето спасение Бог не събра цялото злато в Вселената, защото то няма смисъл в него. Бог даде себе си, своят единороден Син, което означава, че си уникален. Т.е. Бог не те унищожава и да направи нова версия на тебе, която да го следва. И означава, че си възлюбен. Кой дава сина си? За такъв, който го мрази. Трябва да обичаш. Трябва да обичаш и това нещо да стане в живота ти. Апостол Павел в Новия Завет казва, и с това завършвам, а освен това всичко смятам като загуба, заради това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Исус Христос, за когото изгубих всичко и всичко смятам за измет, само Христос да придобия и да се намеря в Него, без да имам за своя правда онази, която е от закона, а онази, която е чрез вяра в Христос. Тоест правдата, която е от Бога, въз основа на вяра, за да позная Него и силата на Неговото възкресение и общението в Неговите страдания. Всичко е имал Павел. Накрая казва, всичко това е измет. Нямаш ли Бог, свършен си? Този ден гледах по Фейсбука как погребат богаташи в някои страни. Гроба му е като гробница, има маса, има столови, има огледало, има това и колата е паркирана, той вътре в колата е погребан. И свика, майко мила, Библията го е казала поне преди 2000 години. Ако спечелиш целия свят, а загубиш душата ти, какво те ползва? Обичаме да притежаваме, нали така? Не обичаме да имаме под наем. Ами защо не възлюбим да притежаваме Бога? Да е наш. Да не е само под наем, когато имам нужда, кога дойде зор или на някой там имен ден или такова. Да ходим по Бога. За да сме угодни на Бога. За да имаме радост от Бога, спасение от Бога, надежда от Бога. Това са неща, за които вътре няма човек, който да не купне да изпита истинска обич. Да осъзнае, че е възлюбен до степен, че другия да умре за него, дори когато сме го мразили, псували, отхвърляли или биели. Това ни предлага Бог, мили брати и сестри. Нека да се помолим. Господи, Ти си нашия дял и Ти си нашата награда. Но Боже, така се объркваме, че постоянно търсим нещо друго да замести Тебе. И няма радост, и няма утеха, и има само развалини. А Ти, Господи, си такъв, който възстановяваш чупеното. И Ти, Господи, огънатото няма да го унищожиш, ами ще го възстановиш. Моля Те всеки ден днеска, който не ходи по Тебе, да вземе това съдбоносно решение да ходи, за да е угоден и да бъдем като Енох.
благословени. Защото? Защото иде съд. И този съд беше в поколението на Енох. И този съд е в поколението на нашето поколение. Моля те, Господи. Моля те, обърни сърцата ни. Нека не само слушаме, но и да изпълняваме. И така да покажем, че ти обичаме. Пък ти, Господи, си казва, че оттам започва радостта в живота ни. Божият живот и Божието присъствие ще е в нас. Моля те, дай ни сила за това. Благослови ни сега. Разпусни ни с благодата си. Амин.